Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Два въпроса, които в крайна сметка имат един и същи контекст. Става дума за въпроси на Георги Георгиев и Никола Николов, които се интересуват от това, защо вече пилотите не използват номерата 1 и 2 за световния шампион и неговия съотборник, не си разменят тези номера в хода на шампионата и изобщо световният шампион не използва номер 1, както беше в миналото. Беше възприета наистина в последните години една нова политика от страна на ФИА за изграждане на имидж около конкретен състезателен номер за даден пилот. Опитват се да направят търговска марка от състезателния номер на всеки един от големите шампиони във Формула 1. Така както стана с номер 46 при Валентино Роси в мотоциклетните състезания, по същия начин номер 44 примерно да се асоциира с Льюис Хамилтън, и в ФИА се съгласиха световният шампион да не използва номер 1 в следващия сезон, а да запазва номера, с който се състезава по принцип. И Хамилтън, наистина, държейки на своя номер 44, работейки в посока на изграждане на една търговска марка от него, предпочита да запази този свой номер, а пък всеки друг пилот получи правото да избере един номер, с който да се състезава в хода на кариерата си. И този номер, по един или по друг начин, да бъде част от неговия имидж. Така както са цветовете на каската, например, нещо, което обаче тъй или иначе не се спазва особено. Цветовете на шлемовете на Джеймс Хънт или на Джим Кларк или на Нелсън Пике са абсолютно запазени марки, до ден днешен са абсолютно разпознаваеми. Всеки един пилот, който погледне към една снимка на Грайм Хил от 60-те години, веднага разбира, че това е Грайм Хил. С неговия шлем, с веслата върху него и така натам. Просто тази политика е свързана най-вече с една търговски ориентирана позиция на всеки един от пилотите, но не мисля, че носи особено голям резултат до момента. Да видим в крайна сметка дали този номер 44, примерно при Льюис Хамилтън, в някакъв момент ще може да се превърне в бранд, който да носи приходи. Поне за сега, поне не изглежда точно така. На времето системата на раздаване на номерата в Формула 1 беше по-различна, доста ясно изразена. Примерно години наред, десетилетия, почти тирал бяха 3-ти, 4-ти номер, 5-ти, 6-ти номер Макларан. Световният шампион заедно с неговия съотборник взимаха 1 и 2. И когато Уилямс спечелиха за първи път титлата през 80-та година с Алан Джонс, те бяха малко по-назад в това подреждане на отборите, 27-28 номер, и взеха шампионските номера, наследиха на Ферари, на Джоди Шектер и на Жил Вилньов. Затова Ферарито пък след това в дълги години беше 27-28 номер, и примерно 27 номер не се асоциира с Жил Вилньов. Но не знам дали тази политика наистина е особено успешна, тъй или иначе Хамилтън предпочита да използва номер 44 върху автомобила си, сложи единица само тогава, когато спечели, мисля, последната си титла, в следващото състезание, нещо, което има право да направи, но пак казвам, цялата тази ситуация е свързана с опит да се направи някакъв търговски ефект от използването на едни и същи номера за всеки пилот в хода на неговата кариера в Формула 1. За сега, честно казано, не виждам някакъв кой знае колко позитивен ефект от това решение. Благодаря за въпросите, ще сме отново заедно скоро.